годината се присъжда на Нели Хайдаров Паралинни, училищен ръководител на Българското училище в район Фамагуста, за приноса ѝ в създаването на българско училище в района и опазването и развитието на българското национално самосъзнание и културна идентичност. Нели Хайдар е номинирана от Съюза на българите в Кипър и освен отличието на българския вестник, тя ще получи почетната плакета на Съюза на българите в Кипър. Ще помоля Дора Танева да ни представи с няколко думи Нели Хайдара, носител на отличието учител за 2012 година в Кипър. Недялка Хайдара, госпожата, директорката, но най-вече Нели, отговорен учител на училище на ръководители в Паралинни. Родом е от Димитровград, но живее в Кипър вече почти 15 години. За мен е чест да представя тази скромна, но изцяло отдадена на удоволствието да учи малки и големи личности. Работи в тежък район, където няма компактност на децата, но въпреки това тя успява да създаде едно силно училище. Средното си образование завършва в Димитровград, а в Пловдивския университет Паисий Хилендарски висше образование и магистратура със специалност начална педагогика. При нея не е имало колебания относно желанието ѝ да стане учител. Когато идва на острова, дава уроци по математика на децата на приятелното семейство, по-късно започва да дава уроци по гръцки на новодошлите българи. Училището е създадено през 2009 година с 15 деца, обучение по български език, литература, история и география на България. 4 години по-късно тези 15 стават почти 80. Освен задължителните предмети, се създават извънкласни форми за съхраняване на народните традиции и обичаи, изобразително и приложно изкуство, танцов състав, музика, както и занимални за кипърското училище. Нели споделя, че от онези щастливци, които работят това, което обичат и обичат това, което работят. Радвам се, че мога да я поздравя от името на колеги, родители, ученици и приятели. Във всички неща, които е постигнала тя, прозира една много любима наша мисъл на Васил Левски: дела трябват, а не думи. Тя е борбена, пряма и искрена. Николай Хайтов е казал, че крилата са нужни на онзи, който умее да лети. Ние сме убедени, че Нели носи крилата в сърцето си. Нещото, с което ни вдъхновява, е нестихващото и желание да се развива, опознава и мечтае. И много често ние, колегите, се заричаме да разделяме професионални и отлични взаимоотношения, но с Нели е трудно, защото е толкова лесно, естествено, да станеш приятел с нея. Някой беше казал, че всеки човек е една вселена. Ако е вярно, ние сме убедени, че Нели е една необятна и нестихваща вселена. Нели не мисля, че има някой човек, който е казал добра дума и тя да остане несбъдната. Затова ние ти пожелаваме само здраве, защото останалото си го имаш. Голямото сърце, добрите приятели и истинските усмивки. И хъса, желанието непрекъснато да изискваш и да постигаш повече. И все така смело напред. Следва хоро поздрев от децата с художествен ръководител Мария Мавруди.
децата още един път. Браво! Много. И сега Адриан Славчев ще изпири за нас Балканска рапсодия. Той е творец на това произведение. Поздрав за всички вас, които сте тук. Госпожа Ива Иванова и господин Тодор Здравков да връчат наградата. Те са издателите на Български вестник.
че тази малка статуетка, символа на нашето признание и благодарност за всичко, което прави Нели в наистина труден район. Не спирай, продължавай. Дори и понякога да си разочарована, просто го отмини. Продължавай. Живея в отношение. Ти си научила. Светя от училището на Нели. Специално подарък за нашата отличена от художничката приложничка Добринка Степанова. Изработен с много любов за всеки от нашите отличения. Благодаря, Доби. Кой ще бъде? От името на Съюза на българите в Кипър, почетен плакет. Ивайло, заповядай. Не само ние ти благодарим, Нели, Съюза на българите в Кипър отправя своята специална благодарност и ти благодаря за многото безсънни нощи и за многото усилия. Тук виждаме един много специален символ. Живей здрава! О, леле, госпожо, погледни какво става. Мила госпожо, много те обичаме. Тук искаме Нели да обърне поглед към екрана, защото там ме очаква едно много специално приветствие, един специален поздрав. Се да даваш, а не да получаваш. Нели, днес ти получаваш любовта не само на твоите деца, а и на техните родители и на нас, и на цяла България, защото тези деца, благодарение на твоя труд, няма да забравят кои са, няма да забравят своите корени, няма да забравят, че са българи. Благодаря ви те.
много впечатления, с много подаръци. Освен на това, което до сега ти връчихме, от българския вестник имаш годишен абонамент. Заповядай. От Некада българите имаш тук един специален подарък. Кухни, изработени от кръжока в училището в Римазол. Заповядай. Цветя от училище доктор Петър Берон, Ларнака. Специален подарък за нашата отличена. Специален подарък за нашата отличена има и от българската, от фирма Ревам, от Татяна Намерска, която е носителка на българската козметика и парфумерия на Ревам. Благодарим. Не, искам да дам думата да кажеш няколко думички. Може би искаш нещо да споделиш? Много благодаря на всички присъстващи. Най-напред благодаря за номинацията на Съюза на българите и лично на Ира Баба-Георгиева. Благодаря на моите колеги, с които заедно сме постигнали този успех. Благодаря и на всички колеги от българските училища в Кипър, с които работим и които най-добре знаят, че тази награда не е само моя, тя е на всички. Защото там, където има българско училище, там усилията наистина са огромни. Благодаря и на всички родители, които с всичко, което им коства, успяват да съчетаят задълженията и децата им да бъдат и на българско училище и да усвояват родния език и култура. И макар че не са тук, ще си позволя да благодаря и на моите прекрасни родители. Благодаря на които съм приятелска. Ако съм забравила някакво, моля да извините. Благодаря още веднъж. Имаме поздрав от децата, които са тук, специално за Нели. По-големи пред вашия ученици. Желаем ви от все сърце, здраве, щастие и успех във всяко ваше начинание. И помнете винаги! И ще ни учиш с дух и светлина, на здрав, на разум, сила и човещина. И дъх твой. Искам да ви кажа, госпожа Нели, много ви обичам, благодаря за всичко, което сте направили за мен. Извинявам се за малката грешка. И смятам, че вие заслужавате много повече от 1000 благодаря, това да мога да ви кажа. Защото вие сте направили нещо за нас, което никой не би могъл да направи. И аз просто вече не знам какво да кажа. Благодаря ви за всичко. И аз още веднъж благодаря и за да разберете колко е хубаво при нас, особено малките ученици, най-голямото наказание е, че ако нещо не правят както трябва, няма да ходят на българско училище. Специален музикален поздрав от Мели Пашова за Нели и тук ще дойде при нас Мели. И аз специално искам да поздравя Нели. Аз съм първата българка, с която тя се срещна, когато дойде в Кипър. И ми е голяма приятелка. И преди всичко я знам като приятелка, а не като учител. Но сега разбирам, че и като учител е толкова готина, колкото преди като приятел. И затова специален поздрав за Нели и за Катето. За майката на годината също е следващата песен.
въпрос от Пафос. Майката, която след 6 години ходене по мъките изкачи върха на вярата. След поклонение пред чудотворната икона на Богородица на остров Тинос, Гърция, нейният син Марио проходи. А сега ще поканим тук Даниела Събева. Тя ще ни представи Катерина Ксенофонтос, носител на отличието Майка на годината в Кипър. Добър ден, дами и господа! За мен е чест втори път да съм в тази зала. Миналата година по това време се вълнувах по един начин, сега се вълнувам по друг. Имам честта да дам своя скромен принос в една велика, така да кажем, награда – Майка на годината. Няма по-свещено нещо от майката. Всичките имаме майки. Всички сме майки. Кате, благодаря ти от сърце. Но преди Катя като майка, аз я познавам като общественик, като приятел. Всичките колеги знаят нейния изключителен принос за това, че Катя подготви нашите документи. В Министерството на образованието одобриха нашата банкова сметка. И преди 4 години ние съществуваме благодарение на това, че тя беше един крайен родолюбец в разбиранията си. И само тя и аз си знаем какво ни костваше. После Катя активно се включваше в дейността на нашето училище. Помогна ми за Пафос 2017 и Пафос 2017 е културна столица на Европа. И после Марио и нейното специално семейство. Ксенио, съвършил в България, говори български прекрасно. Прекрасен човек, прекрасен учител. Изключителните деца Константина, Христо и Марио, моя ангел. Кате, моля дела. Абсолютно го заслужаваш. Много практично. Дами и господа, изключително скромно. Нещо на него. Се вълнувам, аз не мога да говоря. Толкова много хора. Първо, спрете ли се с две думи на гръцки да кажа. Здравейте, Христос Господно, поирхна обаво. Тя воля да ми противите ми са събирали. Искам да поздравя организаторите на това чудесно събитие, на Ева и нейните сътрудници, на спонсорите, на всички вас, които сте тук. Благодаря ви много. Не е лесно да се майка, наистина всички сме майки. Това е най-трудната мисия и може би най-трудната роля, Моника, нали? Какво да кажа? Не знам ли, тя всичко каза. Освен всички тия благодарности, искам да ви кажа, че майката трябва да се бори непрекъснато. Ден и нощ, без да спира. Особено ако има деца, които са специални нужди, специални необходимости. И наред с това, силната вяра в Господ помага на всички, повярвайте ми. Вярвайте, борете се и чувствате Ева, благодаря ти за тия отличия. Благодаря ти, че като един добър миньор успяваш да ги изкопаеш и като едни прекрасни полезни изкопаеми да ги шлифоваш и да ги превърнеш в диаманти. Имаме нужда от всичко това в това лудо и ненормално време. Хубаво в най-хубавия смисъл на думата. И тебе много те обичам. Кога ще дойде твоя ред за някоя номинация? Сега, може ли една целувка? Аз имам един подарък към Катето. Направила съм нещо специално с много любов. Ще помоля Филип, моя съпруг, да ми помогне и да ми асистира. Изработили сме един колаж. Снимки, които с любов подаряваме на Катето. Искам да го покажем пред всички вас. Моля ви, ягодките. Иво, моля ви се, те са част от... Това е Катя с нейното семейство и с нейните духовни ценности, любовта, мира, вярата, розата и семейството. Това са ягодите, които са мощен афродизиак, комбинирани с прекрасно шампанско и да продължават. Защото, щом правят толкова качествени деца, не трябва да спират. Те са нужни на България и на Кипър.
Катя, ти ли си получила още нашето отличие? Първо ще кажа поклон. Ще го направя. Ти да се служаваш. Макар и далеч от Ларнака, дори да не се чувахме много често, аз се преживявах това, през което минахме. Мислено бях с теб и се молих чудото да стане. И благодаря на Всевишния, че ще го изпратя. И аз съм майка и баба и съм много, много благодарна за това, което се случи с Марио. Се лиша го изпратя. Подарък Богородица от Добринка Стефанова, специално изработен за теб. Това е една друга майка Георгиня Добринка Стефанова, която отглежда сама своите деца и която, като чу за събитието, което провеждаме, сама предложи да поднесе лични подаръци от нея, изработени с много, много любов. Освен нашето отличие, и Катя получава годишен абонамент за Българския вестник, така че няма да има шения, коя събота си го купила и коя не си го купила, заповядай. Това е българската новина. Подарък от Репан, който ще го връчи принцесата на Репан Стефани. Подарък изработен с много любов от децата от Българското училище в Лимасол. Една кукла. Цветя от училище доктор Петър Берон от Ларнака. Да си не жива и здрава, майчица добра. Някой иска нещо да кажете. След всички подаръци, които както получим, аз искам да я прегърна и това да я прегъртката на публиката, на всички нас. Искам да ви кажа, че Дянко почива със силата на духа си. Всяка майка носи любов, носи отдаваност. Но нейната сила на воля, на дух, на желание ме впечатлиха ужасно силно. Катя, благодаря ти, защото този пример, който ти ни даваш, макар и многото страдания, които си преживяла, ти си един подарък за нас, за силата на духа. Майката е принцип в Вселената, майката е принцип в природата. Прегръщаме и с това прегръщам всички майки. Защото майката е пътя към безусловната любов, а оттам е пътя към Бога. Нещо, което пропуснах да кажа при връчване на първото отличие, прекрасните букети, които са подготвени тематично за всеки наш отличен, са дело на дизайнера-флорист Светла Костадинова. Имаме невероятни таланти. Преди около час навън казах на Ира: не си знаем хората, трябва да си ги търсим, трябва да си ги намерим. Ако ще е цената на миньорски, къртовски труд, ние трябва да си ги изкопаваме, да си ги откриваме, да си ги обгрижваме, да ги обграждаме с любов, защото това са хората, това е лицето на България в една далечна страна.
Елена Смитева. Бих искала последно да посветя тази награда в Общаса, който така силно искаше да ми говорим как хора са. Да го видим, Марио. Хайде, Марио, ела, моето дете. Ела. Колко сълзи изплакахме с теб. Колко сълзи изплакахме. И Бог направи твоето чудо. Хайде. Той се смущава прекалено много горе и мене. Но преди 2 години това дете беше в железа, а днес той вече върви. Аз зная, че чудото ще се случи и той ще продължи. Дай ми голяма целувка. Благодаря. Музикалният поздрав за майка на годината Катерина Ксенофонтос е специално от пиано